Много от вас ми казват, да, аз работя много, само че няма резултат. И аз съм заета по цял ден от сутрин до вечер аз само работя, обаче не се получава това, което искам да се получи. Каква може да е причината? Много е интересно, защото много често хората отлагат важните неща, като започват да работят по нещо, което не е чак толкова важно, но пък е много лесно и е много комфортно. А за да растем напред и за да вървим напред, ние трябва да се излизаме от комфортната зона и да правим неща, които обикновено не бихме правили. И трябва да ги правим всеки ден, естествено, защото иначе няма да се получат резултатите, които искаме. Ако по цял ден работите и нямате желаните резултати, означава, че нещо в задачите, които правите, ви куца. Може би не са тези задачи, които трябва да правите наистина, може би се отлагате важните задачи или пък много често се разсейвате и продължавате да правите едно и също това, което ви носи удоволствие, но за сметка на това пренебрегвате нещата, които наистина са важни, като например търговските разговори и продажбите.